От ти го вземаш, няма път. О, боже. Сериозно ли? Да, трябва ни. Копай си го сам. Боже, аз не съм, че го копам, сега кажеш. Да, точно. Аз имам акс. Спейте се кажете за малко и почти не те играйте. Май ти си какво? Ай как ще направиш къща така крива е? Абе, как Мони каза, това е за нощта. Не, тук вече ще не е така. Не? Зомби. А тогава ще не е. Зомби! Ела. И не е зомби, аз скелет. Ела. Ама къде имаш зомби много. Къде бе, ела? Да ми дойде. Бил го. О, боже, не знам дали да... Стори се да го качам с този... Крипа. Може да почнем с начало. Гледай му скина, има косми на ПП. Мента записваш ли? Да, записвам. Ооо, епипе. Ти си публично изложен, приеми го. И Исата Форка казва окей. Ако не искаш да се записвай. Да, бе. Ти ако искаш, не записвай. Каза, теразгит. Какво ти да значи? Аз вече имам достатъчно лот, вероятно. Почвам да строя къща хауса. 5 wood won't be enough. Къща хаус. MLG Pro. Оу, крипър и скелет, обърни се! Screw you. Понякога е скелет и крипър. Майко, виж го е! Оу, целима. Къде ти бе? Ти къде? Къде ти има къде? Аз ще умре, после ще се върна. Къде е крипъра? Аз го убих. Сериозно ли? О, зом, ай. Да няма спална тук, е. Омага, нали е нож, бе? Навсякъде където е тъмно се спалнва. Genius. Не мога да нищо. Кой ми се всичка? Мони. Аз съм го отбирам. Не ми всичкайте ми. Яйта ми, бе. И как са... ясно. Лопатата и другите там. Зомби убима. Бързо. Ети сорда, ети лопата. Взема ли айтами ти да ти ги върна? Ети пикакса, ети стерети. Ай бе, тук си вземеш айтамите. Ома гъре, спалнах се и пак съм толкова живот. Защо? Не съм на гол. Ела ще дам порк чокове. Ето, защо са респауна на някакво място, дето падам и пак съм на толкова малко живот. Добре, аре, дай порк чоп. Боже! Ела така. Дай порк чоп. Дай ги пека. Боже, ако се вижда тук нещо, тук казва я да я. Айде, добре. Браво. Пусно айтами ми липсва. Кой беше гениалният архитект на тая къща? Кой беше архитекта на тая изработка? Genius. Майн. Не. Ти го записваш, те ли? Трябва да спрем, иначе ще стане прекалено дълго. Аз ще го разделя на части после. Така, значи сега какъв е проблема? Проблема не е Йони, главния. После че трябва да довършим къщата. Тъй ще стане малка. Или после ще разширим. Ще правим на етажи. Окей. Да, това значи няма зета. Ти все пак можеш да оставиш място за вратата. Не, аз.
Ти дай не си тук. Загубих са. Това се студич моди, загубих. О, не. Къде се заврях, бе? Аре, бей. Щавам стане сутрин. Няма. Махните. Защо? Кой сложи този човек там? Това против ми. Нямам никакви торчове. Look at him. I'm looking at you. Аз нямам никакви торчове, бе. Ей си бе с торчовете. Нищо пак си виновен. Вече направих чаркол. Чекай, какво? Мага, защо? Чай. Ще го правя. Ей, ще ме събориш мен. Имах мисълта. Махните, Можеш да кажеш, че ще кажеш още едно нагоре, но... Не. ми искаш с бингоите ли? На Йонито не му пече си би главата. Ай слагай вратата бързо. Толкова! Аз сложа, сега, ходейки малата къща съм. Аз сложа ми този тебо си. Аре готово. Крафтинг типа. Аре, прейти са той. Правим го. Аз го правя. Ето ти лут. Лагвам. На този сервер. Какво? Този сервер лагвам. Да ти дам ли? Thanks. Много проблем. Ah, Сега пред къщата. You are crazy.